Много пятки найдохте ли? Малко заеми Убавко, да не омацате настрани, само е така равничко. Чакай, ще ги съмъса, не седне, ще вързим. Няколко часа тишина и всичко започва от начало. Същите хора по същия път, музиката. Ред е на момчето да покаже какво ще занесе на булката. Хората се радват на хубавата музика, наслаждаваме ги с музика. Такъв е живота, просто трябва да радваме хората. Ние музикантите, по принцип, с това си пък и за сметка на това трябва да останат чурбаджиите доволни. Трябва да веселим хората. Днес лицето на Фатме ще се покрие с плътно бяло мазило. Ще го нашарат с цветни пулчета, както е обичая, и за да бъде най-красивата в този ден. Всичко, което се знае за тази прословута и много написана булка, както казвате вие, е, че някакъв тип украса, който е замествал вуала на булката, който е много ясна илюстрация на обичаите на прехода. Това означава скъсваш изпредисния си външен вид, изчезваш в тъмнина, скрит по всякакви начини, включая с було, включая с дреха. И след това, когато приключи този ритуал, изведнъж се появяваш в ново състояние, включително белязано с външния вид. Никой обаче от нас не може в момента да каже кога и откъде е дошла тази традиция. И сега най-щастливия ден за булката. Трябва да се постараем да направим много добре. Почваме така с белило. Специално си има белило. И така, и украсяваме с паети. Всякакви модели може да си, като си имаш повече тренировка, повече си модели направиш. Защо трябва да не вижда? Да не вижда ларата. Така сме свикнали тук и така ми е традицията да ни гледа. Сега ще дадим след малко едно огледало. На времето писането на гелината ставало тайно. Само жената, която реди украсата, и близките на момичето. Другите чакат навън. Сега Фатме не трябва да говори. Затворените очи има точно тази задачка на булото. Тя не трябва да вижда. Както в българската традиция по цялата етническа територия, от времето до към края на 19 век. Булките са имали един много плътен вуал. На някои места даже прикривката или завеската е била отвълнена забрадка. Това е и причината на много места булката да носи или до нея някой да носи едно огледало, така че тя отдолу изпод прикривката, изпод забрадката, горе-долу да се ориентира в пространството, защото водите непрекъснато за ръцете, но има и стъпки, които сама трябва да направи, да не падне. Вие не виждате ли, че е убава? Като излезе гелината, ни дава даровето на близките. И сега, като ни дари, ще откараме дома. Ще натвариме багажа и дома. Тогава ще разлепим младоженеца и така. Булката е центъра на този ден, без да излиза най-отпред. Булката мълчи. Но това е нейният най-голям ден. Деня, от който нататък върху нейните плещи ще падне целия свят. Света на бъдещите деца, света на живота без мъж, когато мъжът е някъде далече на гурбет,
може би за това и добре, че тя целият ден мълчи. Сигурно има време да мисли с какво се разделя, но какво ще получи в замяна на това. И може би за това точно тази рисунка като маска е прекрасна. Защото ни позволява да изразява своите емоции. Защото скрива нейните емоции. Краят на приказките в Рибново обикновено идва с камион. На него се товари всичко, което Фатме ще занесе в къщата на мъжа си. Там Фейзи ще махне шарените полчета, ще измие лицето и с мляко и вече ще знаят, че са мъж и жена. Най-красивото за мен е, че цялата общност живее няколко дни поред с тази сватба. Така както е било в миналото на моята прабаба. Така както е било по целите Балкани, по цялото Средиземноморие. В векове наред. Когато ще става нещо изключително красиво, ще се направи ново семейство. Когато общността очаква децата. Защото именно децата са смисъла на нашата цивилизация. Именно те са това, което движат цивилизацията ни. Добри хора са и ще ви кажа защо. Значи всеки човек, който разчита на себе си, живее от собствения си труд и от собствените си ръце, той априори е добър. Защото труда го облагородява, прави го по-почтен, по-честен, дори и да не иска, просто труда работи в тази посока. На вас ви е интересно, не сте виждали какво ще е рано. Като в друг свят. Малко като в друг свят ми изглежда. Като в приказките е нещо, минава и това е. Минава сватбата и живота се продължава пак както си е. Останете с програмата на BTV, в която е ред на новините.